Eu me tô suricando. Ден 3. Днес не знаеме какво ни очакваше и разбираме тук с момчетата. Ама усети напън. Усети напън. Ебе, това е вик, я обери малко тази, аз тръгнах как да я обирам, то удари веднага. Той явно го е следвал и е чакал само някакво по-различно движение и директно удар. Тук се намира болничното отделение, всичките с морска болест, това имаме и бели пижами. Ей, колегата даже се повръщал. Изтрезвително чакаме само да почнат да хълват рибите и се събуждат. Дай пилот! Фишон! Двоен удар, двоен удар. Как ти пилот, голяма ли е? Голяма е, голяма е. А така? Ма не се дърпа. А, не се дърпа. Викат парцел. Некой е групер. Тайната на ерго, поти повече. Е, тя е по-близко. Я. Уже е там на който има Thank you.
Давай на, на паузата, човек! Довери ли излит, Лодло? Човек! Не е сега време за снимки, бе, момчета, бе! Па се, бе, мята зима. Какво се случва, като се забави малко рибата? Това огромно метър и нещо лахо беше охапано от акула, която малко по-късно аз хванах на попер малко след като беше извадено яхо. Лахото, акулата се разяри. Ей, елата! Елата не мога да... Не мога пет! Оу, фреш бут! We have a shark, man! We have a shark! Снима ли го? Да. Снима го цяло за лахо. Къде за наяд, майсторе? Айде де, чакаме страйк. Как точно се прави? Всичко е въпрос на баланс. Всичко. И на бира. Какво? И на бира. А, и бира трябва, бира, да, много важно. Ну, сега ще покажеш. Ще опитам. Ето. В принцип. Рязко нагоре и след това макарата, рязко надолу и след това нагоре. Макарата, въдицата нагоре. Което е нагоре, надолу. Нагоре, надолу. Нагоре, надолу. Нагоре, надолу. Ясно. Бързо е нещо от сорта. Като имаш повече сили, амплитудата е по-голяма. Или някой като хване риба. Или като хване някой риба, всички почват да джигат по-бързо. Как точно? Я покажи. Нека да хванем риба, да? Две огромни риби се закачиха и двете на спи джиг, на слоу джиг нищо. Първата вече мисля, че я извадихме. Да, доктор туна. Куче зуба туна. И ти се бориш явно със същото. Опа, и тука виждаме цвят. Браво, момиче! Браво!
кабина на шампиона! Снимам. Давай. Добре, бе. Отворя съм ти бири. Коле. Коле. Почива. Е, отворя